Думата шоколад произлиза от ацтекската дума чоколад, която означава горчива вода, които са изсушени и напълно ферментирали семена на теоброма какао, което е малко, вечно зелено дърво. Какаовите дървета се отглеждат предимно в тропическите райони близо до екватора, включително части от Западна Африка, Южна Америка и Югоизточна Азия. Трите основни сорта за направата на шоколад са Криоло, Форастеро и Тринитарио. Майите и ацтеките са сред най-ранните цивилизации, които са отглеждали какао и правили какаови напитки. Шоколадът съдържа теобромин, стимулант, подобен на кафето, който допринася за неговите подобряващи настроението ефекти. Белият шоколад не съдържа какаови частици, но е направен от какаово масло, захар и млечни твърди вещества. Черният шоколад има по-високо съдържание на какао от млечния шоколад, осигурявайки повече антиоксиданти и потенциални ползи за здравето. Първият шоколадов блок е произведен от Джозеф Флайс през далечната 1847 година. Процесът на производство на шоколад включва събиране, ферментация, сушене, печене, смилане, конширане и темпериране.